Приготвяйки се за сън, докато си мия зъбите, реших да ви споделя нещо, което ще ви бъде от полза. Всеки от нас или повечето от нас имат проблеми с венците, като кървящи венци, възпалени венци и такива общи проблеми. Energy спреят на LR Health Beauty помага също и при възпалени венци. След като си измиете зъбите, е хубаво да впръскате на местата, където са раздразнени венците и ви гарантирам, че на следващия ден ще е нещо друго, по-различно. Още два плюса, които може да прибавите към спрея, това е, че когато имате висока температура, може да свалите много бързо с спреят, като впръсквате под мишниците и на ходилата. И нещо, което преди един ден разбрах. Всеки от нас или повечето от нас имат малки папилончета по врата или някъде другаде. Спреят, съчетан с гел концентратът, помагат да изчезнат папилоните. Но, разбира се, не от първия ден. Трябва да го правите последователно няколко дни и ще забележите, че това ще вземе да се свива и да изчезне. Пожелавам ви лека вечер!